днескашното видео ще посетим ретро парада в Русе. Ако ви хареса видеото, не забравяйте да натиснете един мощен лайк бутон и да се абонирате за канала, защото това видео се очертава да бъде много интересно и забавно. Хайде към ретро парада! Приятели, виждате тази много забавна кола и тази оригинална кола. Тази кола повече ви хареса. Хубавата смешна или оригиналната? Ало! Вижте, тази кола никога не съм виждала такава кола. Вижте каква форма има. Обикновено колите срещу такива. Аз и толкова смешна. Цяло сигурно ще ме една от любимите коли на този ретро парад. Това е кола Куку. Приятели, обикновено сме свикнали колите на колите да са по-разни. Тя се вижда. Приятели, това беше нашата разходка от ретро парада. Съжалявам, но няма как да ви покажем целият ретро парад, защото той е огромен. Има сигурно над 1000 коли. Но ако ви е харесало видеото, не забравяйте да натиснете мощен лайк бутон и да се абонирате за канала. И от мене, чао!